Водена медитация, пясъчният часовник, освобождаване от безпокойството. Настани си удобно. Позволи на тялото да се отпусне. Затвори очи, ако това е комфортно с теб. Няма нужда да правиш нищо. Няма нужда да променяш. Само дишай. Поеми бавно и дълбоко въздух през носа и издишай през устата. Още веднъж дълбоко вдишване и леко и бавно издишване. Позволи на раменете да се отпуснат. Челюстта, челото, корема, бедрата, колената, стъпалата. Ако има безпокойство, не го отблъсквай. Само го забележи и го отбележи. Представи си сега един красив, прозрачен, пясъчен часовник. Той е пред теб, стабилен, стилен, спокоен. И в горната му част се намират всички твои тревоги, всички мисли, болки, напрежения, страхове. Те са като фин пясък. Не е нужно да ги назоваваш. Просто знаеш, че те са там. Представи си как часовникът се обръща. Много бавно и много нежно. И пясъкът започва да се спуска зърно по зърно, песечинка по песечинка. Всяка песечинка, която пада, напрежението напуска ума ти. Без борба, без усилие. Нищо не задържаш, нищо не насилваш. Просто дишай и наблюдавай. Ако се появи мисъл, тя също става пясък и пада надолу. Всичко има време да премине. В долната част на часовника пясъкът се превръща в спокойствие, в усещане на сигурност, в стабилност, в тишина. Дишай, издишай. Позволи на това усещане да се разлее в теб, в тялото ти, в гърдите ти, в корема, в краката, в стъпалата. Ти си тук, в този момент и си в безопасност. Когато последното зърно пясък падне, часовникът
е празен. Безпокойствието е преминало. За този момент кажи си тихо или на глас: всичко има своя ритъм. Аз се доверявам на времето. В този момент съм спокоен, спокойна. Позволи си още няколко бавни вдишвания. И когато си готов, готова, нежно се върни тук. Благодаря ти, че беше част от тази медитация. Напиши ми в коментар как се чувстваш.